И какво става, хора? Аз съм Александър и вие сте следващия епизод на The Clash of Clans. Днес за което ще говорим е самия Лар BG Masters. Докато съкъм, трябва да искам да ви покажа новите фриз трапа. Това за Hawk Rider, който беше, той умина за 4 Dark Elixir. Това спелката, One Gem Army Boost ще дойде след 1 ден и 2 часа. Другото не го знам за какво беше. Сега ще ви покажа Борко, лидера на клана, как е атакувал първия и го е взел на 100%. Само ще спра на пауза да пусна звука на играта. Атакуват някой в нашото поле. Лудия. Първо ще изгледаме Лудия. Така. Изкарва клан касъла. Хилинг спелка. Не знам защо. Добре, така. Изкара клан касъл, уби го. Барберен Кинг за танк, за да може да изчисти настрани. 3 пети на 3 лево. Така, прави си фунията. И бъка валкирите. Направо го размаза. Така остава си винаги по някакви арчери. Ето тук му излезна фриза. Хилва 3 пеки заедно с няколко валкирии. Майко, тази джайнт бомба. Пуска останалите уизарди отгоре. Така, мога да чуете кашляне, ама това е на брат ми. Така. Вижте борта на колко стана. И тя атаката се привършва. По-голяма вече. Така. Ето сега ще ви пусна първия реплей. Така. Руснаци. Разбива всички тези огради с тръс. Прави фуния с уизарди. Лаубрейкърите на едно място. Не е предпочитано. Слага една валкира да видят на къде ще тръгнат. Добре, валкирите тръгнаха към центъра. Бейби драгани слезнаха от клан Кесала. Но те уизарди не се безпокоят. Рейдж на валкирите, а не те избягаха. Взимат анхала, както винаги с валкири, без проблем. Валкирите си пробиват път към ексбола. Църквина му умря. Тези големи си обикалят, нищо не могат да нацелят. Те валкири какво правят? Силата не могат да си направят. Не си знаят силата. Бам!
това е. Тук много кеф как я струши с програмите. Ето тук бомби, всичко. Ало. Секунди 6, 5, 4, 3, 2. О, добре, го е взел. Сега GG атака, сега я ще атакувам. Почвам направо. Кой ми показва да атакувам номер 24. Ваня. Еми, без спелки. Пак ще го направя нищо. Уоу, изради на 7 оклан кесала. И Валкерия на 3. Много кофти се получи. Те джанти, ако успеят да щупат РДФС, ще е добре за нашата силърка. Няма да успеят. Сега съм самите джанти. Chenjuren-san, Chenjuren-tan.
Оф. Така, ето ги двете атаки, хора. Мълча си. Първо забравихме, че има клип. Така, взехме го на тройка. Сега ще им си вина в клана. Много се справих ми. Хора, това беше от този епизод. Дано да ви е харесал. Subscribe, лайк и до другия път.